И здравейте хора, аз съм Стефан и днес това видео ще играем Brawl Stars, или по-точно ще дигаме бул на 500 купи. Така, да знам, забравих да запиша първата част, която да ви покажа, че бул ми е на 490 и няколко купи. 93 мисля, че. 97, не съм толкова сигурен. Да, и тази част забравих да ви я покажа, за което се съжалявам. Но в момента ще ви покажа как просто го дигам на 15-ти ранг. В 15-ти. 20-ти. Аз пас. Аз съм твоя дед фризира. Иска да те наранира. Да, в момента нищо не мога. Така, ние искаме да дебнем за второ място с Алекс Дъ Кинг. За неговият канал не го знам. Да, и това искаме сега да дигнем, защото той мисля, че трябва да се дига Мортиса на 500 купи. Той е с... мисля, че 1000 купи над мен. Аз съм 7400 или 300. Мисля, че съм 300. Да, и... просто ние сме прекрасно комбо с него и разтъкваме от време на време. Между другото, ако се освободи място, може да влезете в нашия клан. И той е BG. Само BG, пишете. И ви излиза, да. Така, в момента не направихме нищо. Ще ви покажа на колко купи ми е. Тук сега трябва да направим с Алекс една победа. Алекс, трябва да направим победа, разбрали? Не ме е разбрал много. Но сега ще играем открито. Чули, Алекс? Играем открито, разбрали? Разбрали? Добре, разбра. Мисля, че разбра. Сега няма мишкарство, не разбрали? Не мишкарство. Разбираш? Чиваш да ръшкаш. Мотаваш еле с стар пауър и не ръшкаш. Добре, защо сега бягаш? Why are you running? Оооо, тап имаш ли с 4? Не, гадно. И сега ще почне забързването. Не. Вижте на колко го дигнах. Тая игра сме с вас. Няма никого забързваме. Правим един второ място или първо. Ние си избираме. Алекс, искаш второ. И да. Ще прекъсна малко. Чай само. Ще стане ли? Днеска ще стане ли? Не ми дай да го натисна, човек. Няма какво да стане. Второ място, правим го. Айде. Enjoy. Хора, мисля, че сега ще направим шоудаун. И да, но, защото много ще си издразня. Така, спамвай се, моля ти. Yes. Така. Но ми е напрегнато, защото все пак това е 20-ти ранг и е мега много според мене и... да. Така, още... айде, убийте се! Убийте се! Не! Що не се биете? И така, хора. Вече сме шоудаун и дигам на 500 купи. Хайде, ще да в края. И...
Еврика. Дигна го на 500 купи. Yes. Еми, да, хора, това беше за видеото. Бай-бай.